Привет от Радост кухнята! Аз съм Радостина и едно от нещата, които много обичам е баница. Хубава домашна баница. Преди няколко дни реших да отворя тефтера на мама и днес с вас ще споделя една от многобройните рецепти за баница. Баница без кисело мляко и набухвател. Сложете едно палче под видеото, харесайте го, абонирайте се за моя кулинарен канал Радост в кухнята, ако все още не сте го направили, и е време да ви запозная с главните действащи герои в днешното видео. Както виждате, продуктите за днешната баница изобщо не са много, даже по-скоро може да се каже, че това е сравнително евтина баница. Трябват ни кори за баница, приготвила съм си масло, трябва ни все пак някаква мазнина. Около 300-350 грама сирене, зависимост каква е солеността на сиренето и колко искате да ви е солена самата баница. 4 яйца ми трябват, чаша вода, която после трябва да завра, да я стопля, и малко газирана вода за финал. Майка ми беше любител на финно точените кори, но аз този път ще използвам малко по-дебели одрински кори. Първо ще си настържа сиренето, защото така ще ми е по-удобно, и за това ще разчистя плота. Ще ги сложа тези продукти настрани, защото след малко ще ми трябват и те. За грамажа на сиренето може да си прецените сами, защото това зависи от солеността на самото сирене, така че между 300 и 350 грама ще ви е достатъчно, зависи колко солена искате да ви бъде баницата. Сиренето вече е готово, настъргано, слагам го на страна и днес ще направя баницата в тази чисто нова тавичка на Джейми Оливър от моя партньор Before Home. Разгледахте ли сайта им? Харесайте си нещо, използвайте промокод RADOST10 за всички артикули, които се предлагат в сайта на Before Home, и зарадвайте себе си или близък човек с интересен подарък. Първата ми работа е тази красива тавичка да я намажа с масло отдолу или някакъв вид мазнина, който предпочитате. В случая аз предпочитам масло, а и това е домашно масло, което ние с баща ми си правихме последния път. То е по-леко от купеното. А също така, ако искате, може да сложите хартия за печене отдолу върху тавичката. Това също е вариант, за да не ви залепва, т.е. да не мажете тавичката, направо да сложите един лист хартия за печене. Готово е, пристъпваме към следващото действие. Второ действие е да разпънем корите. Тъй като корите са малко по-широки от тавичката, която имам аз, дори да се получи така да са набърчкани, понякога е по-добре, защото има въздух. Ще сложа отново масло и с една лъжичка може да слагате от сиренето. Другия вариант е направо да рендосвате сирене върху самите кори. Друго си е да пипне човек с ръката. И така редувате всички кори, докато ги оползотворите. А докато редим корите за баница, може да сложим около 50 мл мазнина на котлона, за да се сгорещи. Може да ползвате масло, може да ползвате олио, а някой път баща ми, например, обича много баница с мас, така че може да пробвате с някои от тези три вида мазнини. И слагаме последната. Може да я сгънете някъде, ако искате, както решите. Просто аз нямах търпение да използвам новата тавичка от Before Home на Джейми Оливър и реших да я подредя тази баница днес тук. След като баницата ми вече е готова, много внимателно трябва да нарежем баницата на парчета. Ето така поливаме фугичките, които са се отворили. Баницата е залята вече с мазнина. Сега е време да пристъпим към предпоследните действия, т.е. да разбъркаме яйцата.
Тук ще разбия 4 яйца с една чаша вряла вода. Прибавяме и врялата вода тук. И е време да изсипим яйцата върху баницата. Тази тънкост да се разреже баницата и да се залеят фугичките с вряла мазнина, за да се отворят. И я знам от моята майка, защото така влиза надолу от плънката, иначе остава отгоре върху последната кора. Това важи за наложените баници. Готови сме с нашата бърза мамина баница. Време е сега да я сложим в фурната да се изпече. Остана само този продукт, газираната вода, която е за финал. Винаги пека баниците в предварително загрята фурна. Ще я сложа първо леко отдолу да се запече и след това я премествам, за да е по-близо до горните реотани. А докато баницата се пече, вие не напускайте моя кулинарен канал. Разходете се из него, защото съм убедена, че ще си харесате още нещо вкусно за ядене. Нашата баница е вече готова. Сега с тази газирана вода леко поръсваме отгоре и с тази кърпа я покриваме докато изстине. Днешната ни баница е вече готова. Радвам се, че успях да визуализирам още една рецепта от този толкова скъп за мен тефтер. Традиционно баницата се сервира с кисело мляко или айрян. И като един пазител на традициите, смятам да направя точно така. Хареса ли ви тази мамина баница? Сигурна съм, че е така, затова харесайте това видео, абонирайте се за моя кулинарен канал Радост в кухнята, защото така ще може да следите какви нови импровизации правя и какви рецепти от тефтера на мама приготвям в тази радостна кухня. А ако искате и вашата кухня да е радостна, без значение в какъв нюанс виждате радостта, Tinted EOD е вашият партньор за щастлива кухня. Не забравяйте да готвите винаги с радост, усмивка и много любов. Аз ще съм тук и ще ви чакам за следващото видео. До скоро!